Внимателно. Да имаш да ми продаваш ваучер на Глобус. Номер 9. Искам 6 бактерии за 2 лева, бе, бате. Номер 8. Бате, дай некой лев. Жената болен, децата и той. Номер на комиченци също. Номер 7. Брат ми си купи същата кола. Штар по штар, турбо с принцовка. Пълна инжекция, бате. Браво, да, браво. Номер 6. Все най-мръсната работа ни дават. В чистотата. Номер 5. Аз като съм циганин, нали аз съм хора, бе? Следва съответно номер 4. Жена, малкия падна. Ще го къпим и ще правим ново. Номер 3. Една боза. Голяма или малка? Хай, няма смисъл. И номер 2. Ако лъжем, да пукнеш, дано. И това ни е любимото, естествено, номер 1. Ей, другарю шофьор, да го сложиш на моето момиче отпреди, защото ако го сложиш отзади, ще му стане лошо и ще повръща. Да. Това